хора. Така хора, трета част, докато видим как отцветяват всичките. Така хора, продължаваме. Докато направим всичко цветове, няма да препоръчата. Така че ще вземем лист и си връщам. Така хора, взех лист и сега ще го приема, за да ви по-лесно с тази тетрадка. Така. Сега първо започва с черното, започваме в миналото видео. С сиви. Може да се вижда, ето го. Така сега ще видим бялото. Ще бъде на сивото, за да можем да видим. Това чисти. Това буквално е чисти. Това го пробвах на сивото и това е супер готино. Кафявото. Ще го спра, за да мога да го изкарам. Изкарам го. Кой да белото? Сега е тънкото става. На. Това е супер готино. Така. След това е май златен. Сребърен. Как изглежда? Това е супер готино. Бежевия. Също много сини цветовете. Бежевото малко не се вижда. Ще видим светло сино. Много светло сино. От това е супер готин цвят. След което този цвят е тук. Ето този син, който пак